Здравейте, приятели! Аз съм Даниела, а вие сте с мен, където готвя умно и вкусно с любимия ми уред Термомикс. Днес ще направя една проста рецепта, тя се казва мляко с ориз. Но умното ще бъде, че ще сложа всички съставки в уреда, ще завъртя копчето и той ще се готви. Ще се готви без да сбъркам, без да бъркам и докато си похъркам. Това ще се случи, защото той е самостоятелен, може да нагрява до 90 градуса, няма да изкипи, няма да загори и ще бърка сам. За тези от вас, които са за първи път в канала ми, искам да кажа, че това е един много полезен кухненски уред, който има много функции. Бих препоръчала да изгледате видеото, в което ги обяснявам и описвам. И само искам да вмъкна, че 50 години по-късно най-сетне вече този уред може да бъде закупен и в България. Тук в Германия е наличен от 1971 година, разбира се в различни варианти, на всеки 7-8 години излиза нов вариант и скоро излезе и последната версия TM7 или TM7, както тук го казват. Той изглежда много футуристичен, с много по-голям екран. Аз скоро ще го получа и него, нямам търпение, но като функционалности уредите, все пак независимо от версията, са доста сходни. Новия, разбира се, има още повече функции, още повече Wi-Fi, интегрирано с телефона и така нататък. Но достатъчно съм бърборила, започвам, натискам копчето за старт и в каната трябва да добавя 1 литър мляко. Уредът, разбира се, ще ми помогне да измеря. Мери, както се казва, on the go. $50 грама захар. Тук тази рецепта в Германия е така, с много малко захар, защото те обичат да си посипват после отгоре захар с канела или пък сладко от вишни, но разбира се, ако някой иска, може да добави 100 грама и 150 на вкус, колкото искате. Аз ще добавя, сега ще видя, 90 грама сложих. Малко сол. Сега следва 220 грама ориз за мляко с ориз, поне тук има такъв специален милх райс, но разбира се, може да купите и просто бял ориз. Сега искам да ви покажа, аз моя ориз винаги го мия и го накисвам. Вижте как изглежда. Това е ориз, който съм накиснала в канген вода 9,5. За тези от вас, които ме познават, знаят, че ползвам канген и изкисвам всички продукти. И това исках да ви покажа колко е мътна водата. Сега, разбира се, ще го изплакна, но вече ще е доста с променено качество. Ето го чистичък, измит. Слагаме ориза. Слагам кошничката отгоре, за да не пръска. И сега 42 минути на 90 градуса ще се готви и ще се бърка. Това е. Отивам да си подремна до скоро. Ето ще ви покажа как се бърка. Ето какво се случва. Тук сега уредът ще нагрява млякото, ще го бърка и няма да загори. 14 минути остават на 90 градуса, бърка се и да видим как изглежда вътре. Парата трудно се вижда, но бърка се ориза и се готви. Готово е! Сега казва да се прехвърли в купички и да се изчака 15 минути, така да хубаво ориза да попие течността останалата. Ето да видим как е положението тук. Ето, още е течна консистенцията, но ще се стегне след малко. Уха, е много ароматно. Аз сложих и малко ванилия. Сипвам. Добре се е сварил. В зависимост от сорта ориз, разбира се, може да увеличите времето за варене, но като цяло около 50 и няколко минути са достатъчни. Малко канела. И вуала! Супер е! Ако проявявате интерес към този уред, ще се радвам да ви съдействам, да ви обясня, да ви разкажа, да споделя моето вдъхновение и моя опит. Не се колебайте да ми оставите съобщение, да ми пишете и ще се радвам да се чуем.